Hop. Какво чакате, хайде? Намислете си нещо. Нещо, което може да се провери веднага. Тук има ли сервитьор? Има една женица. Окей, искам тази женица да се превърне в мъж и да облечен ефтаносия. Ще прощавате, шефа е нещо нервен. Водка след и лимон. Извинявайте, само да ви попитам, коя беше тази жена, която ни донесе поръчката преди малко? Жената на шефа. Аз малко закъснех за работа и шефа е нещо нервен. Да, това вече го разбрахме. Мерси.